че разбрахме се, че в еврейската литература, а в еврейската поезия няма да намерим метрика, няма да намерим рима, или ако намерим, тя е съвсем условна, но намираме такъв тип език, такъв тип средства, езикови стилни средства, с които се постига по-различно звучение. Това е еврейската поезия. От друг образец от тази, от този тип литература е книга Йов. Една книга, за която се говори много трудно. Аз имам един любим момент в книга Йов, когато жена му казва: прокълни Бога и умри. Т.е. жена му подклажда Йов да прокълне Бога, защото знае, че наказанието е да умре. Сега не знаеш какво направи тази жена, дали нищо се пише за страховки, за обещания вътре, но така иначе това е един много интересен момент в книга Йов, но не това е, искам да ви кажа. Речем, голям спор, кога е написана книга Йов. И сега, обикновено, този тип книги ни вкарват в един много сериозен размисъл. Ранна книга не е това или късна книга? Значи, и няма кой да отговори на този въпрос, естествено. Аз за мен съм си изработил някаква такава логика, че, знаете, говорихме в предишните лекции, че винаги съществували хора, които се грижили за библейския текст. Дали край двореца, край царя, има такива общества, интелектуалци, които са поддържали свещените книги, приписвали са ги, добавили са където има нужда от нещо, водили са актуалните бележки, исторически, които са на събитията, които са случвали. Да, аз си мисля винаги, че вероятно има един стар Йов Грохно по времето на Исаия, който са му се случили всички тези неща и той ги описал в едни негови бележки. Впоследствие, много време след Вавилонския плен, е имало други хора, които са взели тези бележки, взели са този исторически и разказвателен материал и от него са изваяли една великолепна книга, каквато е книга Йов, с което по никакъв начин не намалят достойното на тази библейска книга, нито променят нещо в съдържанието. Просто става дума за едно по-късно повлияване. Също между другото се случва с Моисеевото петокнижие. Моисей пише в пустинята, Ездра довършва Моисеевото петокнижие, 5 век. Имаме от 13-12 до 5 век, това са 5-2-7-8 век. Същата работа вероятно се е случила с подобни книги, каквато всъщност е книга Йов. Така че когато четете за книга Йов, там въпросите са много. Кой е Йов? Къде е земята Луд, с която се развиват събития? Няма еднозначен отговор за тези неща. Но при всички положения не се изкушавайте да си мислите, че въпросите около авторството и написването на една такава книга правят книгата странна, съмнителна. Не. Те просто показват, че тази свещена литература е преживяла някакво развитие. Още в началото ви казах, че обикновено трябва да се представим нещата в три пункта. Автор, писател и редактор. Автор може да е някой, може да е народа, може да е преданието, както е в книга Битие. Може да са някакви записки, които съществуват на някакви глинени таблички. Писател е този, който първично оформя текст, някакъв текст, някаква история. А редактор е този, който в последствие добавя, прибавя неща, дооформя неща. Ето псалмите. В псалмите има страшно много глоси и схоли. Това са добавени думички, които има за цел да пояснат нещо. Например, ако днес пишем и той замина за Монтана, някой би добавил глосата Демек Михайловград, защото за част от нас Монтана не е термин. Михайловград е истинското име. Това се нарича схола. А глосата е, когато се пояснява смисъла на някаква дума. Например, и той взе едни капони и отиде там да претегне или кой си, ако трябва да пуснем капони, везни. Това е глоса, това е схола. Т.е. когато обяснявате етимологията на думата е глоса, когато обяснявате някаква географска реалия или нещо подобно, реалия са стадом за схола. Факта, че в европейски текстове псалтира има прекалено много глоси и схоли, показва, че този текст извървял много сериозен път от своят автор до своят редактор. Нещо такова се е случило вероятно с книга Йов.
Другите книги, които са представители на тази група, свързваме с името на Соломон. Те са ви добре познати. Тук са Еклесиаст, тук са Песен на песните, Премъдрост Соломонова, Притчи Соломонови. Сега, толкова различни книги написани от един човек, това смущава. Значи не можеш да пишеш Песен на песните, потопен в еротика и същевременно да възкликнеш суета на суетите и всичко е суета. Това е шизофренно малко, защото как така сега хем, много ти харесва, при хем път другото се чуеш и поправиш. Обикновено обяснението е, че Соломон е писал тези книги в различни моменти от своя живот. Да, свикнали сме с този модел. Или всъщност пак отиваме на същата позиция, до която бяхме от сега, че този Моисей, че този Соломон, който е бил наистина странно мъдър, претерено мъдър за времето си, е оставил след себе си много материал, който после редакторите си го обобщили в различни неща, в различни книги. Естествено, че по един начин е писал, ако той е бил тъжен, по друг начин е писал, когато е бил влюбен, по трети начин е писал, когато е разбрал, че всичките му 700 и колко жени всъщност са една суета. Така че в този смисъл наистина бихме могли да предположим както едното, че тези книги се появяват в различен етап от живота на Соломон, така и че всъщност става дума за едни книги, които са колкото Соломонови, толкова и на редакторски общества, които в последствие са прибавили съответни текстове. Ако си спомняте, години наред ни казваха, че който не работи, не трябва да яде и подобни неща, че това са народни поговорки. Вадиха библейски мъдрости и ги вкарваха в партиздати, в издателство Отечествен фронт, в сборни, гатанки и пословици, примерно. Вероятно и машалите, които Соломон са в книгата на Соломон, са били народни мъдрости, били мъдрости, които той е колекционирал, събирал.